Krasimir Nyagolov, представям камерен танц, втори курс, камерен сюжетен, Любов. На поляната се срещат овчар и девойка. Стадото на овчара се разбягва и той отива да го събира. През това време пристигат черкези, които харесват девойката и решават да я вземат в тяхния харем. Овчара се връща и, виждайки това, решава да спаси своята мама и най-накрая любовта побеждава. More.